Рак. Вече нямам скопа за тебе. Ти обаче имаш да те заеба. Учета е тук за вас. Вижте ми лагна. Не е лошо. Крак. Този герой е нечестен. То на едно. Моля ви, нокнете лайфлайна. За вас. На едно е. Мале, зад нас. Мале, лайфлайна на малко. Ето къде видя. Бият се. Идвам. Идвам. Дърпат батерия, е тука. Браво бе! Легендо, още ви! Горе, на стълбите. Аз съм вече. Браво бе, легендо! Не можеш да умирам. Ей! Бате! Това го клипвам. Това беше клип, урди. Това го клипвам, бате.